В рамките на Европейския месец на фотографията галерия Арте представи фоторепортера на агенция Булфото Стефан Марков. Неговата тема е джаз и то не за пръв път. Вижте. Здравейте! Да, темата е джаз. Както казахте, фотографът е Стефан Марков, който повече от 50 години се занимава с фотография, а последните 10 е фоторепортер на агенция Булфото. Миналата година е член на Асоциацията на професионалните фотографии, а днес тук в галерия Арте се открива фотоизложбата му джаз. И бързам да ви попитам, няма как първия ми въпрос да не бъде, кое беше първото, джазът или фотографията? Всъщност джазът, защото джаз слушам от дете. Но като с фотография, пак се занимавам от дете, но по-късно дойде снимките на сцена. И... Какво ви запали по джаза в началото? Всъщност това, че вкъщи се слушаше джаз. Най-вече това дължа на брат ми, който е голям любител и фен на джаза. И още от 60-те години средата, от дето казвам аз, от Милош Левиевия джаз, около 65 насам слушам джаз. Основно джаз, разбира се, забежки в други жанрове. А защо именно подбрахте джаз музиката за своята фотоизложба? Дали защо не поп или рок музика? Ами може би защото самият джаз е малко по, за мен е по-интересен, с повече израз свират музикантите. Разбира се, рок музикантите са много атрактивни. Но пък там имаме, ние фоторепортерите имаме рестрикции, може да снимаме примерно максимум 3 песни или понякога само 5 минути. И не винаги може да се постигне това, което фотографа желая, докато особено на джаз фестивалите няма такива ограничения. И може да се снима един цял концерт, вече може да се подберат израз на музиканта, неговото изпълнение, да се визуализира неговото изпълнение. Тук виждаме едни от най-известните имена на световната джаз сцена. Споменете някой от тях. Световната джаз сцена, които са идвали в България. Да. Ми бих сложил тук и Йока, Кенди Долфър, Имани, Владко Стефановски, който направи прекрасен концерт преди горе-долу месец в един добър столичен клуб. Предпочитам също така и българските музиканти. Аз обичам да давам поле в моите снимки на българските музиканти, дори младите. Дето се казва да им, едно рамо да им ударим. Също да, много големи български имена виждаме тук. Бих сложил тук Живко Петров, Камелия Тодорова, Антони Дончев, Васил Петров. Въобще, би казал, с тях повечето се и познавам от многобройните им изяви, които съм снимал. От кои големи музикални форуми са тези фотографии? Основно снимките са от джаз фестивала в Банско. Има много снимки от сцената на НДК, джаз клубовете. От различни места са, от миналата година от фестивала в Благоевград. От различни места, където съм ходил, а имам мерация още да хода. Примерно на джаз фестивал на Перелик, който е фантастичен. А коя беше най-емоционалната ви джаз среща? Може би една от последните с един много голям състав, не особено добре познат в България, Human Elements, които направиха фантастичен концерт. Един концерт, който аз го гледах, в смисъл, той ми създаде някакви образи, мои лични. Така е. Невероятни музиканти, не особено познати, но снимали са ни от най-големите имена в джаза, с Херби Хенкок, с Чик Кария, Майлс Дейвис. Джаз музиката наистина като че ли рисува във въображението ни. Можете да дойдете тук в галерия Арте да разгледате изложбата до 24 юни. Благодарим ти много, Елица. Много здраве на прекрасния Стефан Марков. А ние